Здравейте хора, както сте видяли по заглавието, ще играем Монополи. Аз преди да пусна камерата го наредих. Ето го тук. Ето тук, да. И с моята майка ще играем Монополи. И да, така, ако имате въпроси, пишете в коментарите. Казвам ми се Ангелина Костова, моята майка. Така се казва профила ми. И да, и там имам клипчета на каратето ми. Да, има всякакви клипчета. Влезте, ако искате, абонирайте се и прескате този бутона. И да, и след малко ще гледате как играем с моята майка Монополи. И да. И сега идвам хора. Здравейте хора и сега почваме. Ето. Давай. 8. 10 патент. 10 патент. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Купуваш ли го? Помня. Добре хора, мама са купи Лъвов мост. Лъвов мост. Къде е Лъвов мост? Защо намерих? Ето го Лъвов мост. Казах, че ще дам ти кажа, че тя ще съм на банката. Добре. Седем. Добре. 7. Купувам. Банки Чедескинт. Булевард Сливенска. Там. Сливница. Ето го. Здравейте хора, сега за малко го спряхме на пауза. За сега мама има 3 събрани карти, аз имам, също и аз имам 3. И сега пак продължаваме. Така. Купуваш ли? Не. Не, той захвати. Давай так. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 секунди трябва. Пътне. Така. Дали го купувам? Не. Седем. Давай. Това е го простирството. 9. 9. 11. 11. Ето. Имаш ли го? Не. Имам ли го? Не. Никой го няма. Купувам го. Колко? 160 кинта. Хора трябва да дадам 160 лева. Овче, че ще взема от банката. Поне си ми пари. Давам 100. 160, нали? Значи картичката. Ето. Колко ти дължа на? 80 кинта. 80 бона, ли? Бона. Така. Аз ли съм, да? 7. Купувам улица Шипка.
220 лева. Ето 20. И още 200. Тук 90. Ти се давай. Да. Това е безплатен паркинг. Безплатен паркинг. 11 пък. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дай, колко пари ти дължа? 160. Не така. Не. Хората да дам на много 160. Не, стара без първе. 530 лева вече имам. И на косъм беше. Не ли е купено това? Не. Не ме е купено. Че нямаш ли това? Не. Пъще го за 280 лева. Ще го взема. Улето шипка на какво е? Твоето е. Хора, забравих се. Улето шипка. Дарете хора пак. 2, 3, 4, 5. Македония. Не е купено. Беше купено. Купуваш Македония за 140. Хора, аз имам 6. Мамо има 1, 2, 3, 4, 5 вече има. 10 медали. Да се дам. 5 ли може вече? Да. 10 трябва там да бъде тук. Да. Къде му бъде? Аз ли съм добре? Давам. 6. 4, 5, 6. Купувам. Не, аз имам. Да, ще ти кажа, че го няма. Купила съм си булевард Мария Луиза. Остана само улица Град Игнатев. Стан Стефанов, май е твоето. Не. Никой го няма, значи. За 220 лева. Да. Хора, ето ти къщичките. Червената е по-голяма, зелената е по-малка. При че изслагаме, много е по-напред. 200 че викам с 320 лева. Рамка. Аз съм добре. 2. За жалост. Много добре. Значи, когато преминете през началото, получавате 400 лева. Несправедливо обвинение. Изпратете някой играч по избор ваш директно в затвора. Няма да се пращам. Давай. Давай нататък. Първи. 6. Да ме че достатъчно. Чакай малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи 200. 300. И 400. До... Колко се падна? 8. Не, 9. Плащате незабавно, платете по 100 на всеки играч или жители за затвора. Какво? Бърка, къде да го сложа?
Кой искаш от двете? Ето 100. Седем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сливница е моето. Твоето. Да. 7. 6, 7. Алчен пазар, таксувайте двоен наем. Това не го знаем, това е май от другата игра. Свобода. Да. Алчен хазарт, не е те. Хазайн. Хазайн, да. Тук няма хазайн. Ти си давай. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Имаш ли го? Не, това е твое. Кое? Христо Бочев. Да, моето. Това не мога хващам. С тия ногти. Македония се е мой, давайте си. Добре. Хора на мама и се падна 3. Ето. Ето кое е. 3. Никой не го е купил. 350. Ще го купим. Не, как купиш любимите ми имотите? Там се падам аз. Дера, даме на банката 350 лева. И вземи хубавите имотчета. 6. 2, 3, 4, 5, 6. Трябва да падне 2. I'm name is 2. 2. I'm name is 2. Чувате за затворен, запомня да влезе за затвора и промените през началото. Не получайте 200, няма да влезе през затвора. Айде. Давай. 6. А, да. 8. 6, 7, 8. Ама дай ми 200. Давам. Хоп. Следващия път, когато някой играч получи наемото, може да вземете половината за кръгле. Да, добре. Няма толкова много играч. Да, сме. Да. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е твоето. Сливница дам. Вземам си 2 секунда. Извън. 9. 100. 200. Запазете в тайна, когато друг играч се опитва да провери вашите пари или така напред. Да. Че имам много пари въпроснати. Ти си давай. Давам. Колко имоти имаш? 7. Давай. О, отидах на булевард. Това е твоето, май. Евроги. Да, Георги. Кога съм го купил? Колко имота имаш? Не знам сега. 7 имаш. 5, 6, 7 имаш. Оборище трябва да е твоето, нали? 2, 3, 4. Оборище? 7 имам, да. Не. Оборище трябва да е твоето. Не. Улицата е оборище, аз нямам такова оборище. Нямаш ли? То май никой не беше го купил, и тя ще го купи. Да, аз не исках да го помня. Аз ще го Защото купя. нямах Колко пари? 240. Ето, че 200. Да ги даваме на банка. Върна ми 60. Оф, така 60. Има ли тук стотачка? Да. Десетятка, де? Аз само стотачки викам. Ти си. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това не е купено. Купено от мен. И... Че имам... Ти дължа... Че имам 260 ми дължиш. 2 карти имам.
Хора. 260. Още 60. 200? И 60. И 60 ли? Как да ти ги дам? Еми, 40. Ме развали ги в банката. Колко трябва да си ги разваля? На мен 40, пък на теб 60? Те. Чакай на мене. На мен колко трябва? Не, просто да ги развали, не на мене, на тебе. Добре, хора. Оборище. Давай, ти си. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, така ли? Може го чест. Моето е. Да. 70. Колко карти имам? 1, 2, 3, 4, 5. 8 карти имам. 2, 3, 4, Имам 5. 8. Аз съм в затвора. Ти си. Давай, ти си. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А пък аз съм на почивка. В безплатна почивка в гараж. Как си ти? Не знам аз. Спрямо щица ли? Да. Ти си, да. 12 трябва да се спомня. Да, не. 8. Кой го има? Ти го имаш. Аз го нямам. О! Да, че имаме 280. Аз стана без пари. Вместо 20 лет, да. Станах без пари, хора. Имам 640 лет. Въпреки че това е малко, защото и моето сестра толкова много пари. И ти ли имаш 8? Ти си? Да. Аз съм ли? Аз съм. Да. Аз твърде нас. 4. 1, 2, 3, 4. Шанс! Сега да видим какъв шанс. Така, поставете един безплатен хотел, върху който и да е имот. Не я работи. Как да не работи, като може да оставиш хотел? Не мога, не трябва да свърша всички карти. Няма значение, давай. Да стане малко. Добре, дай да се махам тази карта. Така, къде да поставим? Ако поставим от цена на хотел. Кое трябва, виж, колко трябва да ми платиш? Кое от двете? Найем на един хотел. Добре, значи няма правя така. Там е цена на хотел, дето ще построиш. Да вземаш безплатен. Що ми имам безплатен начин? Аз взех ли с пари? Да, ти отдавна мина. Да. Сега ще минаваш. Имам безплатен, затова ще сложа за 200 лева. Аз трябва да платя 250. Нищо няма да плачеш точно сега. Да. Къде са те? Ето ги. Ето го има. Къде беше? Булевард Сливница. Че много попадаш там. Да ми дължиш 200 лева. Добре, айде. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
200 литра. Ай, там отвънка има такова шлем, не даваш от тях. Къде? Стига се горови от това. Он къде изкара? Мани. Не иди да изкараш повече, остави ги. Готово. Сега. Махни я тази пачка оттам. Защо? Така. Директор. Да. Ти си. Аз ли съм? Кога излезе? Да, аз вярно. 6. Карай. Искам го. 200 лет да взема. 100. Ето тук 10. Ето ги 200. Колко трябва да? 200 лет. Казах ли, че там добавя много? Давай ти се, иде. Много пъти